гледаме, сумалирбична на се и ми се гади, будна као. Поздравни се дечки, тоталната. Поздравни очи, околите, док сега ще добеш поздравен. Се, що трябва да направиш е в коментар, да пишеш хештег Жикарми. Най-катарме в Гогеле Пширко. Денеска, луге, правиме една реакция, значи няма да верувате денеска, шо ви спремам. Денеска правиме реакция на македонската сенидах. Значи македонската сенидах се врати. До сега сме видели македонски клинац, македонски майкемзи, македонски много други. Али македонската сенидах, кое шо я реагирахме по-рано, се врати. Односно под неизиното креативно име Диана OG. Конечно после няколко месеца, не знам точно 5-6 месеци, а после Гърмилиците Шобеа извади нова песна, която се вика 19. Диана OG 19. Ова песна за първ път е обявена на канал от Gorilla TV, значи е в съработка со Кун и Тони. Ой, канал има 16 000 и песната има за 10 сати 8 000 прегледи. Буквално самото то, ще има 10 000 субскрайбери канал, може ова песна да влезе от трендинг. Така да, в дескрипция първият линк, одете лайкнете ова песна да влезе в трендинг, да пробваме да я прогуряме в трендинг и да успее, значи буквално Диана OG, знаете дека много я следам, дека много я обожавам, правиме на всяка песна реакция, така да без одоговлекуване ние може да започнем со реакцията. Значи на почетен кадър гледам, иначе видео го снимам в хаос буквално, значи имам имам и Filmora, да, включено и Sony Vegas имам включено и Photoshop, мислам сега ги изгасих за да ми кочали. Буквално имам милион работи, значи се едитира, спотови се едитират, там не ли се правят, хаос, няма връзка да одим с реакцията. Да стръгнем по-нова. Иначе на майца съм заради тоа, шо фати летото и жешко е пекло. Да, това мора да се чуя, значи Original Gangster. Ненад Смилковик, не знам кой е. Значи, буквално, как да ви кажем, как да ти обяснам от от мама возе? Ау, кой кадър, сина! Немой да ме заебаваш! Само да видим нещо. Само, да стопирам. Яко BMW! Царство. Ейо! Гледайте какво BMW, човече. Стойте. Гай сега. Какво BMW види? Ма, я съм цар. То е точно, веруваш на сите се, нека некои не те издаде. Сега за сега, според мене кажам, знаете аз как кажам, сега за сега спотот е страшно брука добър. Иначе, видов дека в коментари, значи как ще знаете по-рано оцено, мислам оцено во реакции, така да, доколко сакате да вратам оценувани, ке планирам да вратам одноредно видео, така да лайкнете го видеото, да ги вратиме оценките. Значи, как ще знаете по-рано, какво ще оценувахме, да ги вратиме пак тия оцени на песни, така да. Да не би добича реакция, не го оценуваме. Еве, сестра, мислам, или другака, не знам точно шо е, али фул си личат, значи много си личат, али Диана си е броеден. Не, много славно я обожавам ова, буквално. Легенда си е жената. Мислам жената. И аз се направи в 40 годишни. Да, е, буквално. Види, буквално. Значи, кое кидане, ало? Ова до сега не бяхме го видели. Значи, бяхме видели гърмене, пукане, рокане, али? Ова. Значи, ова е страшна песна. Страшна песна. Не шо као прототип, чим дойдам си умат. Боле немой да ми погрешиш и не ми викай здраво, зашо никой не ти дозволи. Сме банда без команда, па никад не е лабава. Иако су мала, су најлуда на асфалтот. На битот ма смувадам, го правам тоа најдобро. Персона си нон грата, уиграва и сранјаво. Паста на вампир, не можам да шетам преку денитам. Да, значи буквално, шо се вика вредеше, шо ја немаше. Заради тоа шо буквално се врати со страшна песна. Значи не знам за вас, или мен ова страшно ми се допаѓа. Го има тоа глас, не знам сега се хайдам, не знам как да въпшем. Го има тој глас, го има тоа нещо, шо прави песната да те вози и да гърми.
Se do šest, oma bleam se koj den, ićam da ve gleam, ne istana vam. Ou, ne me to reži, to mi se dopije. Čekaj, še gledate? Evo, ja se danes borim, sami ki primetite, strašno video. Mislim pesma. Doma bleam se koj den, ićam da ve gleam, ne i 19 se boram ko nam autaj. Znam da primam udaram, a možam i da vratam. Okej, sum sa site, ali nisum tolerantna. Nema da sum višok, treba dobro da me pamta. Na moji 19 su malku na ljudi. Ja še 19 godini je bukvalno, 19 godini, ali... Ne znam što da komentiram. Da se čudite od čale mi je žičkava. Da ne beše on takov druga kje mi beše pričata. Su majkata na rapo zašto se koj den go živeam. Kaži se šo sakaš barem sam za poštovanje. Nisum bila taster ne mi padnalo na pamet. Gledam v pozadina policijska kola šo poštovam, poštovam go pravi pojako. Ponekad znam da zbesnam ali imam ponašanje. Ništo ne je vično. Tako i ja znam mnogo pati da zbesnam. Ha! Ali pram za da traje. Skremna na ubistva. Ou, ou! Ideš ko... Koji edit čoveče, gre? To ne je vječno, ali pram za da traje. Skremna na ubistva, a... Ouu! To mi ideš kontra. Može da te sjebam i nema ni da skontaš. Se treseš kao pička, ti pravda... Ouu! E, voje veke, znači ja se ne znam što da kažem poruke. Nema ni da skontaš, se treseš kao pička, ti brakjam topol pozdrav. Nemoj da se kužiš, dur mi doag, jaš ne smotra. Postana vampir, ne možem da šetam preko denikam da vegljam. Ne sum alergična, na se i mi se gadi. Budna kao liljak se do šest, doma bleam se koj denikam da vegljam. Ne istana vampir. Riš! Greška. Svaka čast, svaka čast, svaka čast, to je to. To je to. Dečki, prvijot link v deskripciji, ovdje poslušajte pesem, znači ja s ova pesma kje ja slušam obavezno, znači kje ja rasturam od slušanje za retrošo je... Брука. Znači pesmata, spotot, чудо. Znači do sada nema vidjeno tako spotot, ne. Аудио, чудо. Znači čim Gorilla TV работи, se знае дека е чудо. Ай, добро, секако. Значи Диана Оджи не може да направи, не знае да направи лошо, значи не знае да направи лошо. Аудио гърм, лудница, видео лудница. Що друго да кажем? Она, значи изглед, аутфит, лудница се. Песната уклопена, значи свака час. Ако гледаш ова видео, знам дека ќе гледаш свака час. Значи секоја нова песна, нови доживувања, нови хајпови. To bi bilo to za ovo video, haha, dok uvrza se dopad, ne zbrojate da lajknite, šerajte i subscribe-nite, nije ke se vidime su nekoj od narednite videa, kogo i dadečki, a do toga još.